Здравейте отново, Зефир ВГ ми е намерил богатито. Сега тръгваме да ми го покаже къде е. Да го търсим, да. Вижте колко сме готини. Аре, карай, дай. Карам бавно да не глична, защото... Добре. Само забравих да ви кажа, ако искате да дадете на някой от вашите пари, правите donate. Пишете сума, Ето го, виждаш ли? процесът и примерно Зефир БГ и готово, дахме парите. Така. Това моето богати ли е? Намерихме богатито и сега с Виктор ще състезаваме. Старт. Идваш ли, Зефира? Да. Айде, старт. Ще бия. Пускаме нитро. Газ. Yes. И това е победа за мен. Сега отиваме на пистата. Зефира, ти ще дойдеш, нали? Коя писта? Ела след мен. Чакай, пази се. Идваш ли? Идвам. Аре. Я чакай само ето. Не, обърках улица. То тук няма нищо. Аре, идваш? Имам 2 спукани гуми. Браво на тебе. И ето е пистата. Къде си, бе? Аз карах само направо. Удръжте си тука. Къде е тази писта? Гледай, аз удрям като луд. А то Станислав, извини ли ти се поне? И така, това беше всичко от нас. Довиждане.